Ви видях вънка застанали, усмихнати и с нетърпение чакате първи училищен звънец. Пожелавам ви една здрава и успешна учебна година. На вашите родители също пожелавам да се гордеят с успехите на своите деца. Пожелавам ви, мили родители, много търпение, защото вашите деца имат нужда от вашата подкрепа. На вашите учители също пожелавам много здраве и успехи. Нека с постиженията на тези наши първокласници да се гордее както ръководството на училището, така и ръководството на общинска администрация. Тези деца са бъдещето на община Момче Алдара. Благодаря ви и на добър час, мили деца! Много щастливи пожелавам!